Продължават протестите на служителите от държавните и бюджетни институции с искане за по-високи заплати. В този час представители на КНСБ се срещат с парламентарните групи, за да представят исканията си. Камелия Колева следи разговорите. Добър ден! Добър ден от парламента. И тази сутрин, трета подред, служители на държавната администрация и синдикати се събраха пред Народното събрание, за да поискат по-високи възнаграждения. Днес те отвориха магазин за работещите бедни и призоваха депутатите да пазаруват при тях. Да видим още от протест. Ние искаме да бъдат увеличени средствата за култура като цяло. Да бъдат достигнати то прословут 1% от брутния вътрешен продукт. Да. В момента са намалени от 0,8 на 0,6. Основните искания на служителите от Българско национално радио е да получим индексация на заплатите си 25%. Тези 25% се формират от това, че от времето на пандемията ние не сме получавали по никакъв начин допълнителни доходи от правителството. А заплатите са много ниски в Българско национално радио. Има заплати и около 1000 лева, което е наистина скандално за хора, които работят в тази институция с богат опит, голяма отговорност. Тези хора искат една справедлива компенсация на високата инфлация през последно време. Искат да имат индексация на доходите такава, каквато имаха другите техни колеги в обществения сектор, хората в частния сектор, където всъщност работодателите дигнаха средно с 15% заплатите. Така че нашите искания са за около 170 милиона лева, които на фона на общия бюджетен дефицит и разходите наистина кантара на голови. Два часа по-късно протестиращи представители на КНС Подкрепа бяха поканени тук в Народното събрание, за да се срещнат с парламентарните партии и очи в очи да им кажат исканията си и какво съгласие може да бъде постигнато. Нека да видим какво си казаха с Продължаваме промяната, Демократична България и с ДПС. Ще направим среща с Министерство на финансите, ще търсим възможности. В рамките обаче на 3% дефицит, без раздуване на разходната част, с търсене на максимално справедлив ръст на доходите. Ние бихме ги подкрепили, разбира се, след внимателно разглеждане. Може би единственото нещо, което ни спира е, че те ще бъдат за сметка на капиталовите разходи. Трябва да мислим много внимателно, когато удовлетворяваме искания за увеличаване на издръжката за сметка на капиталовите разходи. Защото после влезем ли в рецесия при наличие на инфлация, т.е. стагфлация, няма излизане от тази спирала. Много е трудно. В момента синдикатите се срещат с ГЕРБ СДС, след това посредната среща е и с БСП. След това ще чуем и коментарът на КНСБ. Успели ли се да постигнат някакво съгласие? Камелия Колева за протестите и срещите на КНСБ с парламентарно представените партии.